Господа, това са 120 минути, нашата специална селекция. В предаването през деветия ни сезон често си говорихме за драмите в българския футбол. Мои гости бяха и Димитър Бербатов, и Борислав Михайлов. Имаше и хора, които говорят много рядко, като Гриша Ганчев, например. Той беше наш гост навръх рождения си ден през декември миналата година и каза неща, които са изключително интересни и доста показателни за състоянието на българския футбол в момента. Нека си припомним. Дами и господа, това са 120 минути. В предаването следва един изключително интересен и дългоочакван разговор. Представям ви Гриша Ганчев. Здравейте, господин Ганчев. Добър вечер. Честития ви рождения ден. Да сте жив и здрав. Желая ви здраве на вас и на семейството. Благодаря. И вие да сте здрави. Дай Боже. Как сте? Как върви живота? Нормално. Има много теми, но преди това кръстихме разговора червените в атака. Но аз се чудя, червените в атака ли са или под атака? Червените са си винаги в окопа били. И то не от вчера, от 30 години, да кажем. Но последните години най-долу в окопа. И аз не знам на кой пречи този клуб. Като има толкова голяма фенска маса и все пак той е социален феномен. Абсолютно е така. Излиза ли, между другото, вие сте бизнесмен. Естествено. Излиза ли ЦСКА като бизнес проект? Плюсовете повече ли са от минусите в финансово изражение? По принцип, ние откакто сме с Инджов и с Стоичко в ЦСКА, в началото само да, но последните 2-3 години горе-долу са равнат нещата, защото ние строго спазваме финансова дисциплина и си имаме бюджет, който го изпълняваме. Самоиздържали се клуба в момента? Горе-долу, да. Горе-долу. Да кажем на едно 80-90%. Което е хубаво. Естествено, това е важното. А кое беше по-сложното за вас в последните години като бизнесмен, който инвестира и в спорт? Бизнес климата или политическата атмосфера? Сега, ако тръгнем последните 10 години, как е била атмосферата, обичаш ли да гледаш такива предавания от Animal Planet и такова? Ние се превърнахме в една територия, държавата, да кажем, че се обитава от стадо макаци, не е по Станислав Лем, примерно, и не е фантазия това нещо, и главният макак обладава по някакъв пряк или косвен начин цялото стадо, без значение. И за всичкото трябва да се пита той. Щом народа му е било добре, специално... А как се ориентира, ако продължим тази зоометафора, да, как се ориентира бизнеса и вие специално в тази фауна? Как стоим, чакаме, отбраняваме се и това е да се случи нещо по-добро. Да му дадат свобода на бизнеса и... Какво очаквате да се случи по-различно? Говорейки за свобода на бизнеса, какво означава това? Как си го представяте? Очаквам да се случат много хубави неща за държавата, защото те, млади хора, много ма кефят. Първо, диалогични, второ, много образовани, трето, предполагам и не са измамници. И в крайно време беше младите хора да поемат властта в тази държава, защото явно това поколение от 90-те години му дойде края. А от какво има нужда бизнеса? Бизнеса има нужда от свобода и да няма рестрикции.
и да ни го рекетират. Това нещо има. И оттам нататък, ако може държавата да помага, не да пречи. Конкретно, тъй като са си донесли документи, какво става с прословутия проект за стадион на ЦСКА? Защо се бави? Какво се случва там? Сега ще почнем малко от обединените спортни клубове на ЦСКА. Така. Това е заповед 94 от 1.12.2021 година, нали? До 20 декември се провеждат търгове на всичките зали, в които тренират спортовете на ЦСКА. И? Чакай малко. Гледай за какво става дума. Има право всеки да се яви на търга, физическо, юридическо, едноличен търговец и така нататък и така нататък, да кандидатства за зала. Парадокса какъв е? В тия зали тренират децата на спортното училище на ЦСКА, което е държавно. Та държавното спортно училище отива да собствените си деца да ги кара да тренират в зали, които са наети от други хора, от други клубове. Ето го парадокса. Как да тренират тези деца? Аз имам обаче обяснение. На този търг се явява едноличният търговец, да кажем Пенчо. Печели залата, дава най-голяма цена и утре казва, тая зала, аз почвам да си слагам картофите в нея. Няма да е повече зала, защото никъде не е упоменато за какво са тези работи. И ще ви кажа още един парадокс. На една от залите родители събраха пари и я изремонтираха залата, да могат акробатите там ли, гимнастици, не знам точно, да си тренират. Идват Сердика спортни имоти, разбира и Пламен Манолов. О, много ни харесва залата, ще ви увеличиме найема. В крайна сметка, тая държава, като тези зали са на държавата, а това спортно училище е на държавата, от какъв зор трябва и едната държава да плаща на другата държава някакви найеми? Това е големия парадокс тук. Обаче, логиката, търся някаква логика в това, което чувам. Може би логиката е, че държавата не иска да инвестира в тези спортни съоръжения, ако тя е собственик, и търси частни инвеститори, които да инвестират в спортните съоръжения. Защо взима найеми тогава? Значи, ето го Сердика спортни имоти. Капитала на дружеството е 115 милиона лева. Стадиона на ЦСКА е оценен на 23 милиона и 700. Той са 20% и 6 от целия капитал на Сердика спортни имоти. 98% от загубите на дружеството Сердика спортни имоти, казва сегашният министър, че са от найема на ЦСКА, който не е платил и се равнява на около, до сега наистина не е платен, 2 милиона и половина. А защо не е платен? Сега ще обясня и това нещо. Значи, в самия договор има записано, че парите от найема се реинвестират в стадиона. Колко пари са на месец? Само да уточним. 62 хиляди, 54 хиляди? 96 хиляди лева без ДДС-то. Добре. Така. Това включва и базата в Панчарево. Да, но така. Това е без данък сгради и такса смет. Там добавяме още едни 300 хиляди лева на година, защото пак клуба ги плаща те. И сега, питам аз, при положение, че от този капитал 115 милиона, 23 милиона го ползва футболния клуб ЦСКА. Другите 80 и няколко милиона ги ползват сигурно други хора. Къде отиват те пари? И за какво се инвестират? Чакайте малко, че ми стана много интересно. В това. Самия договор ние имаме право да си реинвестираме парите. Нашите хора, когато ходиха няколко пъти при министъра, казват: да, ние ни отричаме, че тези пари се дължат, но до сега ние сме инвестирали 4 милиона и 800, вие сте признали 3 милиона и нещо. Ние нямаме подписан протокол още, ние какво сме инвестирали. Ама те казват, няма признават документи. Те казват, няма документи. Строителът ги е дал документи. И другото нещо, което е, че в тези пари, те казват, да, ние ни отричаме, парите ние ще ви ги приведеме.
Въпросът е, че искаме да се реинвестират или целево да се реинвестират отново в базата, защото ние не искаме да даваме пари на някакво си дружество, което това са извънбюджетни пари, това не са бюджетните пари на Министерството, за да може някой си по някакви начини да ги източи. Чакайте малко. Добре. Обаче, по договор как е? Вие имате найем на месец, който е 94 000 лева. 96, без 10. 96. Има ли клауза, която да ви позволява, ако инвестирате в реконструкция на базата или на стадиона, естествено, че тези има разходи да се признават? Вие сте дали документите? Естествено, че има клауза. И те не признават тези документи? Ма той Горкичкия не се е прочел договора. И доколкото имам информация, на едно от срещите там нашите юристи и директорите на ЦСКА са били и са казали, окей, дай да ги наредиме тези пари, обаче да влязат в реконструкцията на стадиона ли ще, на базата ли, защото не имаме много пари да влагаме в този стадион. И Пламен Манолов тогава мълкал, това не може да стане и т.н. Защото Пламен Манолов си управлява Министерството, както си знае. А кой е Пламен Манов? Еми някакъв шеф там на другите пък спортни съоръжения, на Васил Левски, примерно на стадион. Въпросът е много прост. Тези пари, които са от найем, къде отиват? И отива Сердика спортни имот. А какво се случва с парите в Сердика спортни имот? Връщат ли се за облагородяване на базата на ССК? Връщат се. Те не са забили един перо. Аз ви обяснявам до сега как се отнасят на базата на Обединения спортен клуб, не само на футболния клуб. А кой решава къде да отидат тези пари? Е, от това не знам. Явно са си намерили там нещичко и си го копат си. Нека да си копат. Няма лошо. Въпросът е, че при положение, че ти не си ангажиран с тея, държавата не е ангажиран по никакъв начин с тея футболни клубове. Поне не дей да пречиш, поне не ги скуби като дойна крала. А със стадиона? А какво се случва със стадиона? Ясно е, че този стадион се руши. Вие и да влагате, и да не влагате. Стадиона, Министерския съвет изкара на времето едно решение, което трябва да стане публично-частно партньорство. Което означава? Така. Което означава, че инвеститорите ще дадат една част от парите, те ще си апортират там стадиона и Панчарево и оттам натам почва да се строи стадиона. Въпросът е следния, че ние самотахме 2 години да правим оценки, дойде ковид-кризата. Кой самота, казвайки ние, кои имате предвид? Ами Министерството кой? Първо приха една оценка, струваше 35 милиона, после приха, че струва 28 милиона, а реално тяхните съоръжения струват 17 милиона, защото за толкова пари ги е апортирал. И ние приехме с Шинджов, че тази оценка е 23 милиона и трябваше да правим публично-частното партньорство. Дойде ковид-криза, замотаха се работите и т.н. Но ние вече сме готови, защото ето го, и това ще ви го остава, с проектно-сметна документация, с всичко, колко ще струва новия стадион на ЦСКА. Горе-долу така ще изглежда. Я да видя, чакайте се. Беше, е така. Беше, по старите сметки беше 30 милиона и нещо евра. Сега вече отива на около 45. Капацитет 15... Аз ще го покажа само на камерата тук. Колеги, ако може да приближим. Капацитет 15 000... Може би седящи места, 18 000 иначе. Седящи, 18 спроустоящи. Правоъгълна форма, затворен на 80%, извит дизайн. Сега, този стадион, вие ще го правите с ваши пари. Това ли имате предвид? Значи, три инвеститора има за стадиона. Аз, Инджов, плюс един друг, който не ми е позволил да му споменавам името, плюс финансиране от един фонд. Това е цялата работа. Но, тоест, вие не искате това, пари, дето самотахме толкова време, вместо да го направим за 32-3 милиона евро, сега ще го правим за 45 милиона. Защото поскъпнаха строителните материали. Стомана, желязо и така нататък. Кое ви спира? Тая тема е първата, която ни да можем да отидем да си уредим отношенията с държавата един път завинаги и да почнем, защото това е моята последна кауза в моя
нещастен животец, който съм имал до сега. Господин Ганчев. Новия стадион. Новия стадион абсолютно е кауза за много голяма част от привържениците на... За мен специално е най-голямата кауза. Вие искате нови правила за отношенията между държавата и клубовете или нормални правила за отношенията? Аз искам нормални правила и учениците от спортното училище да има къде да тренират в собствените си баси, а не на едноличен търговец Пенчо или Ганчо, който ще взема цена на 20 декември и защо го прави в 12 без 5 да го питам този човечец. Ама той е търг. При положение, че знае, че той е служебен министър, че има ново правителство, ама защо? Че вятъра на промяната е завял. Той иска да раздаде всичките тези зали. Ми, аз ако съм, отивам си, наемам една зала, що да ни плата 5000 лева на месец за една сграда 1000 квадрата и вътре си наслагам, примерно, ако продавам картофите, си наслагам картофите вътре. На пъпа на София. Интересно. Добре, стадиона. Още някакво въпрос. Казвате, трима инвеститори ще направят стадиона. Естествено. В Борисовата градина. Да. Това, за което преговаряте с държавата от години, убеждавате общината от години, да се махне стария стадион и на същата територия да се направи нов или да се направи някакъв по-голям комплекс. Защото тук зелените биха попитали, ще се секат ли дървета. С всичките сме се договорили. И с зелени, и с пемпяни, и с оранжеви, и с какви ли не. На никого нищо не пречим, защото нито едно дърво няма да отрежеме на стадиона. Не случайно Дания не е оттам разни англичани, немци и какви ли не, дет са направили стой косур стадиона и така са го направили, че да отговаряме на реконструкцията на, а не строеж, реконструкцията на стадион Българска армия. Що ме такъв капец? Ето ти, аз ти го оставам, бе, човек. Ето тук имат си секари из телевизията, разгледайте си го. Мен не ми трябва да си имам 20 такива. Тоест, няма да се строи някакъв огромен комплекс, а ще се строи нещо, върху което да покрива територията на стадион. Даже ние съкръщаваме територията, защото пистата изчезва. Няма да я има пистата. Аз искам да кажа на тези, които идват от сега нататък, че това е нашето желание. Ние не искаме да ощетим държавата, а искаме съвместно с държавата да направим нещо добро. Защото аз този стадион, като стане готов, аз няма да си го взема, да си го закарам на конюшната. От момента, в който се договорите с държавата, да приемем хипотетично, да, че успеете да го направите, колко време ще трябва за реконструкцията и завършването? Сроковете са описани вътре, ще ги видите, защото е 2023 края, трябва да сме го пуснали. Толкова бързо? Естествено. А Футболния съюз, сега се сещам, ЦСКА подкрепи Бербатов. Беше от отборите, които подкрепиха Бербатов в битката за президент на, на Футболния съюз. Защо? И то по категоричен начин. Как няма да го подкрепиме тази изгнила система? Това е секта там, това не е Футболен съюз. Как няма да го подкрепиме? Трябват млади хора, бе. Трябват неумърсени хора и така нататък. Сега другия въпрос е да ще свърши работа. Но Мартин е там, Стилян е там, умни момчета, говорят езици. Защо не успяха? Един глас не им стигна там и нещо. Защото ги изработиха, защото? Дали ще успеят обаче? Предполагам, да я знам. В края на интервюто да ви попитам. Да. Има ли нещо, което може да ви откаже от ЦСКА? Единственото нещо, което ще ме откаже от ЦСКА, че до една година, ако не мога да почна да строя стадион. Заедно с моите партньори. А има ли нещо, което може да ви откаже от бизнеса в България? Аз съм вече взел решение и се отказвам. До година, живот и здраве, ако съм жив, съм приключвам. Активна състезателна дейност в бизнеса. Намерил съм си хоби, имам си кончета, гледам си ги там, имам си куче. И не ме интересува. Напечелих се, дето има една дума. А и нищо не ми липсва. Беше ми много интересно. Много ви благодаря. И аз ви благодаря, дано вече да се е изяснило на цялата цесикарска общност за какво иде реч. Благодаря ви, господин. И аз ви благодаря. Дами и господа, това са 120 минути, кратка пауза и ще се видим отново.